Уважаеми председателю, комисари, колеги! Приветствам усилията на европейските институции в борбата за намаляване на пътно-транспортните происшествия и жертвите от тях. Броят на убитите и ранените е огромен хуманитарен, здравословен, финансов, социален и демографски въпрос. А разходите, произтичащи от тази трагедия, имат множество негативни импликации върху качеството на живота, устойчивото развитие и не на последно място глобалното затопляне. Именно с това си позволявам да ви окуража в инициирането на по-категорични мерки и законодателство, разширяващо обхвата на съществуващите общи стандарти, както и въвеждането на най-добрите европейски практики в задължителна норма за поведение на всички страни членки. Предлагам унифициран подход към наблюдението, контрол и санкциите в целия Европейски съюз, но най-вече и специална политика, окуражаваща страните членки да поддържат нивото на жертвите от ПТП, така че то да не надвишава чувствително средното за Европейския съюз. И вярвам, че в перспектива общата политика по пътищата на Европейския съюз ще повишат качеството на контрол и мониторинга по пътищата. Благодаря.